Здравейте! Аз съм Росица Йорданова, при мен е Александра Ботева. Здравей! Здравей! Какъв е повода да бъдем днес тук в Софийската филхармония? Повода е прекрасната изложба «Изкуството на Джън Шан Жен» или на български «Изкуството на истинност, доброта, търпение». Представяме изложбата в зала България с идеята да покажеме на хората посланието. Посланието за добродетелите в нашето съвремие, както и темата за нарушаване на човешките права. Интересна тема, необичайна като че ли за изкуството, нарушаването на човешките права, но първо малко повече ни разкажи за самата изложба. Имаме удоволствието да покажем изложбата в 7 града в нашата държава. Вече 14 години обикаля цял свят, включително 2005 година бе представена в Европейския парламент, 2012 година бе представена в Уестминстърския дворец и тук в България, в зала България, до 22 юли ще имаме удоволствието да се насладим на това изкуство, което има за цел да информира и да вдъхновява. Благодаря ти. Разкажи ни малко повече за самата изложба. В превод казвате истинност, доброта и търпение. Откъде идва това и какво е стилът, техниките? Виждаме, че са нещо по-различно и необичайно, не често срещано днес. Основният стил в изложбата е неоренесанс, а именно повечето от платната с традиционни техники от маслената живопис, като изображенията са реалистични. Колекцията картини обхваща и китайски традиционни рисунки, калиграфия, както и върху куприна. По отношение на името на изложбата, изкуството на истинност, доброта, търпение, това са добродетели, това са принципи, които залягат в основата на древна система за самоусъвършенстване, за подобряване на характера, на съзнанието, на здравословното състояние на човек. Именно тази система е обединяваща линия в изложбата. Фаундафа, нали така? Фаундафа, точно така. Още известно като Фаунгонг. Да. Както вие, така и много хора в България вече се запознават с тази система, защото тя се практикува в над 115 държави в цял свят. В България също има хора, които радеят за принципите истинност, доброта, търпение. И именно ние сме тези, които инициираме представянето на изложбата в България. Виждаме и тази тема за нарушаването на човешките права в Китай. Бих започнала с това, че основоположник на изложбата е професор Кун Лун Джан. Той е също последовател на истинност, доброта, търпение, на тази древна система Фалун Дафа. Той е един от 10-те най-известни скулптори в Китай. Когато започват репресиите срещу тази система в Китай, той също бива подлаган на мъчения в затвор, в трудов лагер и след година и половина изтезания от режима, той бива освободен от канадското правителство и получава убежище там. Когато има възможност да твори, след като възстановява своето здраве и така психическо състояние, благодарение на практиката, благодарение на силата на изкуството, той решава да разкаже личната си история, свързана с репресиите, както и, разбира се, красотата на това човек да усъвършенства нравствения си характер. Но защо той е бил затворник на съвестта и репресиран? Защо тези хора, практикуващи едно духовно учение, медитация, защо са репресирани и преследвани в Китай? След като системата е представена публично 1992 година, Фалун Дафа се разпространява от уста на уста. Много хора в Китай, откъдето произлиза системата, им допада тези принципи, тези добродетели. Системата има и 5 много мощни енергийни медитативни упражнения, благодарение на които и здравословното състояние на хората се подобрява значително. И така, за няколко години 100 милиона човека започват да се занимават с тази древна практика. Те стават повече от членовете на партията, които са около 60 милиона, и правителството на Китай 1999 година започва репресии срещу тази група от хора, които в нашето съвремие вече придобиват мащабите на геноцид.
Виждаме голям отзвук истински за тази тема за нарушаване на човешките права в Китай. Виждаме и този интересен начин, по който е представено. Може би това е част от техния мирен апел, доколкото разбирам за начина да се каже. Точно така, точно така. Тази изложба за това е изключително актуална, защото тя е мирен, красив апел срещу тези жестоки репресии. Срещу това несправедливо преследване. Именно със силата на изкуството, с възраждане на добродетелите в сърцата на хората, възраждането на състраданието във всеки един човек по света и с изложбата се опитваме така тези репресии да бъдат спрени. И може би да поканим всички да дойдат, да видят, да разберат. Това е тема, която заслужава да бъде разпространена. Точно за това имам удоволствието да приканя жителите, гостите на София да се възползват от възможността да разгледат изложбата и се надявам тя да духотвори денят им, да ги информира, да имат възможност да вземат позиция, защото тази вечна битка между доброто и злото, поне в съзнанието, в сърцето на човек, да бъде спечелена от светлината, от надеждата, от силата на човешкия дух. Това е посланието на изложбата. Благодаря и да заповядат всички в зала България на Софийската филхармония. Изложбата е тук до 22 юли, нали така? Така? Всеки ден, включително събота и неделя. Събота и неделя, точно от 10 часа до 7, всеки би могъл да разгледа картините. Заповядайте. Благодаря ти, Александра. Благодаря много.